А тук са 4. Да, да припомним само Да. колко българки извеждат чужди състезателки от чужди отбори тук на нашата световна купа. Каролина Вебер. Разчупя много случая това момиче. Направи танцови композиции. Това нещо, което изглеждаше невъзможно до преди години и задължително Виенски валс трябва да присъства в програмите. Подходящо за лента и четирите композиции бяха абсолютно различни. Мислено е и са го постигнали. Разликата на опитните състезатели, че могат да си позволят 4 абсолютно различни композиции от 4-те уреда, докато по-младичките, както виждаме, наблягат на това, което им отива за момента. Което могат да интерпретират. Точно така. $17,250 за Вебер, 17,350 е оценката на Сон, 1/10 разлика между двете.